тука вече е чисто, вие ги избихте ги, бомбата е тука. Ще само стоят тука, другите са на центъра, остави ги да се избият сами. Да, тя маймуната изнесе всички. Където е Декстър, то там ще ви дойде. Но той ще седи на едно място, цяла игра остави. Не дей да пикваш. Стойте така. Не. Оп, идва ви, стой така и гледай. Горе. Сега ще ни дойде, приготви се. Долу, идва, гърми. Браво! Ей, с MVP-то.